Това, което не знаете вие, както и семейството ми, е, че... Знам на кого, но тя става на 7. Здравейте на всички и добре дошли в новият седмичен влог. Реших да заснема тази седмица, защото терминът ми е съвсем скоро и вече очакваме Бебчо да излезе. Естествено, може и да не излезе тази седмица, но въпреки това реших да споделя с вас последните дни преди неговата поява, как се подготвяме, какво се случва, психически как се чувствам и подготвям също. Така че се надявам да ви бъде интересно или полезно да прекарате с мен следващите дни. Днес идвахме на едно от най-любимите ми места. За първи път тази година, между другото, съм на плаж. И за първи път съм бременна на плаж, вероятно и последен път, защото съвсем скоро вече приближавам до термина ми, който е тази седмица края. Така че, вероятно това ще са последните ми мигове с коремче и се наслаждавам. Часът вече е 6 след обед. Изчакахме малко да се поскрие слънцето, бяхме на заведението. Тук сме на един къмпинг, където родителите ми си купиха каравана преди няколко години. И много ни харесва. Много ми се иска да останем... На кого? Не знам на кого, но... Това е баща ми. Тук така е сестра ми. Може да помахаш? За влога. Здрасти! Седни, това Здравейте! Харесва ли ти тук? Да, много ми харесва. Аз съм най-малката сестра. Да, така е. И стоим на сянка. Да. Вик Преди прави малко сладки. с бачи Денис хвърляхме жабки на морето. Да. И аз имам приготвени камъчета. На мен много ми се иска да останем така за една седмица тук, но нямаме тази възможност в момента, така че бебето като се роди се надяваме, че ще можем да дойдем за повече. Днес е 9 юли, ние току-що излязохме, вече е след обед. Отиваме сега до Хиполент, за да вземем подарък на сестра ми, която утре има рожден ден. Аз все още не съм родила, може така да се окаже, че двамата с нея ще имат на една дата рожден ден, което ще бъде интересно. Той баща ми го е предрекал по принцип, но да видим дали така ще се случи. Има време до утре. Отиваме да търсим някакви кукли, кей-поп, Hunters, нещо подобно. Да видим дали ще ги открием. Ако ли не, ще се спрем може би на някакъв друг подарък. Аз от 3 дни не мога да се наспя да се оплача, тъй като имаме и проблеми с съседите ни, които си навиват аларма от 6 сутринта, която звъни непрекъснато до 7-7:30. И вибрацията, всъщност, да, този проблема не е мелодия да се чува, ами много силна вибрация, от която не може да се спи. Сега ще ви покажа с какво излязохме от Хиполент. Не успяхме да намерим някаква по-голяма играчка на K-pop Demon Hunters. Затова взехме една чаша, както и несесер за училище, но основният ни подарък е Дизайн студио, пише тук, за правене на някакви модели. 8 плюс е комплекта, така че Вики би трябвало да се справя с него. Тя става на 7, но пък много харесва да се занимава с такива неща. И сега сме на Lidl, спряхме и чакаме баща ми, който идва да иззима тортата, но ние утре няма да можем да присъстваме на рождения и ден. Затова ще му предадем подаръка. Отново заваля. Втори ден ни вали дъжд тук във Варна. Ние забравихме да дадем подаръка. Нищо, че ходихме с подаръка точно за това. И сега чакаме отново да се върне баща ми тук на паркинга, да му го дадем и продължаваме. Тортата е станала много готина, голяма. Надали ще може да ви я покажем повече, но аз си взех еклери с ванилия и сега ще ги пробвам. Те са много мънички сладки еклерчета. Да видим дали ще са вкусни. Ох, хора, мина изключително много време от последната ни среща и много неща се случиха, но не се чувствах добре за да снимам, защото главно си почивах, лежах, гледах сериали. Това ми е ежедневието последните 1-2 седмици. Много ми е трудно да бъда активна и да правя каквото и да е.
Вече е 14 юли, моето бебенце закъснява, не иска да излиза. Това, което не знаете вие, както и семейството ми, е, че утре сутрин ще се срещна най-накрая с Бебчо. Насрочихме планово секцио, защото нещата не изглеждат толкова добре. Малко ми се плаче, но имах други планове. Много ми се искаше да родя естествено, подготвях се, но явно бебенцето ми иска да излезе по друг начин. Вярвам, още в началото всъщност си казах, че ако трябва да бъде секцио, бебето няма да се роди по-рано. Ако трябва да се роди естествено, то ще се роди самостоятелно. И вярвам, че това е моята съдба и това, което Господ е отредил, че това ще бъде най-безопасният вариант, както за мен, така и за бебето. Бях на преглед в петък и тогава доктора ме провери за разкритие. Имах 1 сантиметър, което нищо не означава, защото нямах никакви други признаци и все още към днешна дата нямам. Вече мина почти седмица от тогава. Така, аз в момента се обувам, защото родителите ми дойдоха и са на ортопед с брат ми и ми оставиха кайчето да го гледам. Сега мисля да го изкарам малко на разходка и после ще отидем до DM, защото има някои неща, които искам да купя. Секунда. Ела да те покажем, маниче. Ела, любов моя. Ето го. Малкото зверче Кай, което онзи ден е било нападнато от една котка и сега има страх. А пък, както знаете, аз си имам котка. Вероятно сте я видели някъде на заден фон. И така, последни мигове с корема. Днес сутринта плаках, защото много ще ми липсва това коремче. Да, имаше гадни неща, като рефлукса, например, но пак ще ми липсва. Ще ми липсва това всеки ден, бебенцето ми да е съвсем е така на 1 сантиметър от мен, да го усещам. И бяха много хубави моменти. Насладих им се. Достатъчно им се насладих дори. Нали? Нали? Ти ще си играеш ли с бебето? Ще си играеш ли с бебето? Багажът ми за болницата е готов от много време. Сега ще допълня само някои дрехи и съм готова за утре. Тук е и другата чанта с документи и разни неща, като това, които трябва да попълня между другото, защото не съм попълнила до край. И сега ще сложим и чаршафчето в детската кошара. То е изгладено, обаче може би вече се е намачкало, защото е такъв тип. Сега ще видим, като го разпънем. Вече съм готова почти с всичко. Сега се изкъпах. Остана да си изсуша и да си оправя косата, да попълня документите за упойката. Аз съм ги попълнила, но останаха няколко въпроса, чиито отговори не знаех и трябваше да попитам майка ми, на която между другото толкова много ми се иска да й кажа, че утре сутринта предстои операция, но не съм, защото тя вярва в някакво поверие, че когато детето ражда, майката не трябва да знае. Затова не съм ми казала, въпреки че ме пита 6 пъти сигурно кога ще бъде операцията, не съм ми казала нищо. Преди малко си писах с психоложката ми, защото имам насрочен час за 22 мисля. Идеята беше да имаме 1 час след като родя вече, за да видим как са нещата при мен, емоционално как се чувствам. Но днес ме обзе така силна тревожност и паника за операцията. Сега съм една идея по-спокойна, но въпреки това реших да й пиша, да й споделя какви са мислите ми. Те са основно натрапчиви мисли. Така че ще си пуснем и някакъв забавен филм. Петя ми препоръча един, вероятно ще гледаме него тази вечер. Притеснявам се за срещата с бебето, защото е нещо непознато, а мозъкът ми не обича непознати неща. Друго нещо, което повишава тревожността ми е това, че тук в майчин дом не можеш да резервираш предварително самостоятелна стая с придружител.
Когато отидем утре сутрин на място, ще разберем има ли такава стая. Ако няма, може следващите дни да се освободи и тогава да ме преместят, което мен и двата варианта ме устройват. Въпросът е да се случи, защото ще се чувствам много по-спокойна, ако Дени си с мен през цялото време, особено и след като съм след операция, защото ако раждането беше естествено, нямаше да е толкова травмиращо, може би, за мен. Аз имам 2 операции, които и двете са били когато бях дете. И от двете имам, може би, силни травми, които не осъзнавах доскоро, че са ми причинили тези операции. И сега, когато се налага, съм много стресирана. Сега ще си изсуша косата и после може отново да включа камерата. Оправих си вече косата и дойдох да си налия малко вода и отивам към леглото, защото мога да пия вода до 3 часа. Аз смятам, че е важно да се хидратирам, защото след това няма да мога да приемам вода и храна доста време след операцията. Така че сега е момента. Много ми се яде сладко, особено е тези вафлички. Това са ми най-любимите вафлички. Изядох една към 9. Това беше последният позволен час, в който мога да ям. И сега си лягам, ще гледам до 3 да изпия максимално много вода. И продължавам с моите молитви да сме здрави и всичко да мине наред. Добро утро, часът е 7:45 и ние тръгваме към болницата. Първо отиваме до Петя, само да я оставим ключ за вкъщи, за да храни котката или майка да идва, не знаем и ние кой ще бъде в нас. Но отиваме и след това към болницата. Самата операция е в 10 часа, но ме викат в 8 за изследвания, вероятно, прегледи някакви. Сега ще видим, когато отидем. Хора, включвам се много по-късно. Днес вече е деня след секцията. Просто вчера не можах да снимам. То и сега не ми е много удобно, защото така се случи, че нямаше самостоятелна стая. И съм с едно друго момиче. Не искам да я притеснявам нито нея, нито бебетата. Здравейте! Как са те с момичета? Добре. Те готови ли сте с муките? Да. Да ми кажеш, Аз да, ма тя мисля, че няма да яде. Аз съм бързачка, така че трябва много да спуши, да ми се голяма рана. Не мисля. Благодарим. Няма да ще Чакай, Митя. Постоянно минава и някой в стаята, заради това също не ми е много удобно да снимам. Но съвсем набързо да ви кажа, операцията мина успешно, всичко беше наред, нямаше никакви проблеми. Дали беше толкова страшно, колкото си го представях? Да, беше дори по-страшно за мен и за моя мозък, но важното е, че наистина мина безпроблемно. Показателите ми до края бяха идеални и след операцията също. Би трябвало в неделя или... Не, може би няма да е понеделник, може би в неделя ще ни изпишат. 4 нощувки се падат, т.е. 5 дни. Вчера след операцията бяхме около, може би, от 4 до 6 часа в реанимация, където ни слагаха болкоуспокояващи и ни преглеждаха през около половин час, може би. След това вече ни качиха в стаята. Всъщност не качиха дома на същия етаж. И бебетата вече са при нас. Вчера спаха при акушерките, но в 5:30 ни ги донесоха и вече са си при нас. Любовна я! С целия ми свят? Да? Ето тук си направих 2 снимки от супер сладички. Една на Бебчо и една на мен с него, които да си имаме за спомен. Бях забравила как се използва камерата и един лекар ми помогна. Днес ни е изписването. Вече съм готова. Бебето и той е готово. Багажа ни е събран. Току-що... много емоционално въобще целият ден днес. Но току-що изпратих момичето, с което бяхме заедно в стая. Много се радвам, че попаднах точно на такава
хубава жена, с която си прекарахме много добре тези 4 дни и днес включително вече 5-я. Не ми беше удобно да снимам пред нея, защото не исках по някакъв начин да я нарушавам спокойствието. Затова има само толкова малко кадри. С малкия ми господин вчера имахме малко така по-тежък ден, защото плачеше в продължение на 5 часа и не знаех как да реагирам и какво му има, но нещо, което така или иначе искам да споделя е, че персоналът тук е страхотен. Останах много доволна цялостно от отношението. Чувствах се през тези дни като принцеса. Постоянно бях обгрижвана. Цялостно всичко беше наистина прекрасно. Самата операция мина добре. Раздвижването беше по-тежко и първият ден беше много труден, смея да твърдя, защото бях сама с бебето, едновременно ме болеше, не можех да ставам от леглото, трябваше да се грижа за него, но всичко мина. Важното е, че и двамата сме добре и нямам търпение вече да се приберем вкъщи. Колкото и да ми беше приятен престоя тук, си ми липсва вече мъжа ми най-вече, въпреки че той идваше да ме вижда. Пък и освен това емоционално се чувствах така разклатена и може би на ръба на силите си и същевременно изключително щастлива, което е много странно. Двете неща в комбинация. И така, ще се видим може би по-късно с вас. Ето го милото костюмче на моето зайче. Има си и шапчица, обаче навън е много горещо и не знам дали ще я сложа. Багажът ми е тази торба, чантата ми и куфарът ми. Писе! Кой ще ти дадат? Трябва всичко. Хайде, чуки! Как си се не мога? Една седмица мина от операцията, вече се чувствам много по-добре. Вкъщи сме си, спокойно е. Денис много ми помага, което е най-важното нещо, което ме успокои. Сега отиваме да ми махат конците, но преди това ще минем да купим един ваучер на акушерката ми. Взели сме и подарък за лекаря, който ме проследяваше, защото станах много доволна и от двамата. От отношението им най-вече. Това мисля да приключа и този влог, който стана много хаотичен, но въпреки това се надявам да ви е било приятно да прекарате време с мен или да сте открили някаква полезна информация. И ще се видим съвсем скоро, така че чао и до следващия път!